голяма зала как би звучала, не само, че и харесва. Което говори за наистина това осъзнаване. Тя все пак е, се е занимавала и с танци, и с балет, така че... Да, от много малка, личи. От 4 годишна комбинира всички тези таланти свои. Маел Мие от Франция. За първи път дебютира на голямо състезание като жена. Много красиво съчетание, хомогенно, елементите преливат от един в друг. Да, аз това си мислех, докато гледам, че дори и при по-младите състезателки вече наблюдаваме как те са освоили това качество да не спират, дори да няма тази динамика, която при най-най-добрите, най-елитни състезателки...